И здравейте хора, съм Криволайн Панда. И днес ще снимаме как разказваме вицове. Аз ли почвам първи? Да. Иванчо и Марийка били на един чин. И по време на часа Марийка почнала да вика: Госпожо, госпожо, Иванчо има в джоба си жаба. Иванчо, яла тука, извика учителката. Я да видя къде е тая жаба. Иванчо и показал джоба си и учителката бръкнала, и в момента, в който бръкнала, извадила ръката си и извикала: Уй! Иванчо и казал: Уй, жабата е в другия джоб. Сванахте ли? Аре, вие сте. Окей. Така, мой ред. Значи, един мъж питал една жена: с какво постигна това тяло? Тя казала: с много плуване. И той я пита: защо не топне и главата малко? Не го сванах. Вели го спана, защото преди малко му го казах. Окей. Кажи му го още веднъж. Вели е сега. Окей. Може би сте го чували, ама публиката не е. Две бабички си говорят. Пенка и Марийка. Пенка вика на Марийка: Абе, Пено, купих си апчета против забравяне. Мария вика: Ма верно ли ба? Рей, па действат ли? И Пенка вика: Марио, забравих да ги пия, бе. Окей, аз за сега. Марийка е настроена романтично, смачква лист хартия и учва Иванчо по главата. Хедшот! Хи-хи-хи. Иванчо взима енциклопедията и за засилка треса Марийка по лицето. Фейсбук. Сванах. Това беше добро. Да. Това беше добро. Окей. Дай, вери ти си. Какво е сцената? Някой друг? Не. Аз не знам много. Елица е. Аз не съм, да. Ти си. Да. Чакай да се сета, дай сега Вели. Окей, имало три бълхи. Те попаднали в едната в косата, другата при боските. Гърдите, при боските, да. А третата отдолу, знаете къде е между краката. Пътката. Мъж или на жена? След един месец са говорили среща на пъпчето и едната казала: Вие сте добре, при мен 3 зъба минават и се движат напред-назад. Втората казала: Да, вие сте добре, при мен някакви 2 планини ми пречат да гледам изгледа. И третата вика: Да, вие сте добре, при мен едно дърво влиза и излиза постоянно. Да, седих се. Аз го спанах. Окей, сега е лица. Окей. Значи, 2 блондинки се срещат. Едната на един мост, другата на друг. И двете искали да стигнат при другата, на място на другата. И едната питала: Ей, как стигна там? И тя вика: Ти вече си там. В смисъл, как стигна на моста? И тя вика, че вече е там. Малко объркващо. Окей, аз съм сега. Така, Иванчо седи в час по български и яде баничка. Учителката: Иванчо, ти не знаеш ли, че по време на урок не трябва да се яде баничка? Между другото, в какъв род е баничка? В мъжки, госпожо. И защо? Защото е с яйца? Това не го схванах много. Али мъжете имат... Да. Давай. Мълчание. Аре, давайте.
Айде! Не съм аз! Аз не знам повече. Марто, ти ги знаеш. Айде. Ама аз съм... Добре, айде. Иванчо пита баща си: тате, какво е виртуален кекс? Бащата се обръща към приятелката на Иванчо. Марике, би ли си легнала с някога за 10 000 лева? Ами да, защо не? После се обръща към жена си. Жено, ти би ли спала с непознат за 10 000 лева? Разбира се. Накрая се обръща към своя баща, дядото на Иванчо. Тате, би ли дал на някого да те бодне отзад за 10 000 лева? С тая пенсия няма и да се замисля. Бащата погледнал Иванчо, потупал го по рамото и му прошепнал: ето, това е виртуален кекс. Виртуално имаме 30 бона, а реално имаме 2 курви и един дърт педерас. Окей, дай още. Това беше най-доброто. Окей, аз съм пак. Да. Окей, порасналият Иванчо чете вестник и преразказва на Мария. Гледай, Марийке, какво пише във вестника. Значи всеки път, когато вдишвам и издишвам, умира по един човек. Ми нормално, като не си миеш зъбите. И хора, върнахме се. Аз ли съм пак? Да. Сетихте ли се за някой вид вие? Не. Окей, в час по математика влиза инспектор. Прекъсва учителката и казва: сега въпрос задавам аз. В тази стая има 24 ученика. Една учителка и един инспектор. 52 букви. Една черна дъска, 28 бели и 11 цветни табешира. 36 стъкла за прозорци. 16 штори и една гъба. Въпросът е: колко години съм аз? Гробна тишина. Ръка вдигна Иван. Кажи, момче. На 40, смело отговори Иванчо. Откъде познавай, младеж? Еми, вкъщи имам брат на 20 и мама каза, че е полуидиот. Какво? Окей, това не го схвана. Окей, вие сте. Аз не знам нищо. Как не знаеш нищо? Добре. Да, сериозно, как не знаеш нищо. Ара или лицо? Не, просто не знам нищо. Окей. Бивш рецепционист на хотел споделя: една жена ми се обажда на рецепция и ми казва: ту рум ту тирира рам. Отговорих аз, хилейки се, и тутакси ме уволниха. Откъде да се сети, че искала 2 чая за стая номер 2? Окей, мой ред. Окей. Жител Макат спира видимо пиян шофьор и го пита: пил ли си? Онзи колеблив: не. А пиян ли си? Не. А трезвен ли си? Ами, какъв сте тогава? Абе, таман съм си. На македонски. Как е пуша електронна цигара на македонски? Сецам фазумеро. Това не го знам. Как да те позная? Как да те позная? Ще бъда с дънки, висока съм 165 см и тежи 54. Добре, аз съм с цвето яке, ще нося кантар и рулетка. Спанахте ли? Да. Аз спанах. Не. Аз съм. Малко момче звъни на съседа. Когато вратата се отваря, то казва: Чичо, Пешо, мама каза да ти предам, че тата е за риба, аз влизам да си играя на пясъка пред блок. Окей, Какво хора. ви боя пак? Окей, хора, благодаря, че гледахте. Аз бях Калай Панда. С мен бяха IMAX и Респект. Просто чао. Чао.